Най-значимата тема, било заради нейния парадигмен характер, било заради авторитета на писателя, е формулирана от Липсет. Всички различни аспекти на икономическото развитие, индустриализация, урбанизация, богатство и образование са толкова тясно свързани, че съставят един единствен голям фактор, който има своя политически корелат в демокрацията. Именно към този фактор трябва да се отнася стабилността на политическата система и по-конкретно демократическата система. Аргументът на Липсет е в натрупването на статистически данни за процент на грамотност, степен на образование, урбанизация, индустриализация, национален доход и в съотносителността на тези данни с показател за демократическа стабилност на политическата система. Според този автор, политическите системи, чието електорат се оказва статистически по-богат, по-образован, по-урбанизиран, са по-демократични от онези, където слабото икономическо развитие благоприятства причините за напрежение и следователно потиква към екстремистки изборни резултати и действия против системата. Основната критика към тази постановка е, че се пренебрегва особеността на икономическото развитие като производител в кавички на кризи и конфликти. По-конкретно, ако е несъмнено, че даден статистически нарастващ национален доход ограничава някои зони на общественото напрежение и следователно в тази насока може да подпомага стабилността на политическата, демократична и недемократична система, несъмнено е, че подобно нарастване се придружава от възникването на кризи и разпределението и от така наречената експлозия на търсенето. Възражението на Липсет е, че когато икономическото развитие